Уважаеми колеги и приятели, за мен е чест и голяма отговорност да застана пред вас. Във връзка с национален музикално-фолклорен конкурс Орфеево изворче и съпътстващите го събития, в качеството си на председател на Български национален младежки фолклорен съюз, държа да заявя, че управляваната от мен институция и кметство Калофер ще проведат 16-то издание на национален музикално-фолклорен конкурс с малка промяна в наименованието – Орфееви таланти. Това решение е резултат на добре обмислената стратегия, принципи и политиката на Младежкия фолклорен съюз. Всеки един от нас е свободен да избира събитията, в които да участва, подбирайки ги по авторитет, ниво на организация и журиращ състав. Нашият съюз е създаден да работи в полза на българския фолклор и неговите дейци. Поради това няма да допуснем въвличането му в спорове, свади и други подобни, защото Български национален младежки фолклорен съюз и подкрепящите го институции са институции с неоспорим авторитет, висока класа и доказани успехи. Щастлив съм, че организираното и проведено от Български национален младежки фолклорен съюз, кметство Калофер и Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство град Пловдив, 15-то издание на Националния музикално-фолклорен конкурс Орфеево изворче, имаше значителни успехи, изразени в добрата организация, професионалното жури, реализуемите награди и безспорно голямата посещаемост. Уважаеми зрители, от името на Български национален младежки фолклорен съюз, кметство Калофер в лицето на кмета господин Румен Стоянов и Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство град Пловдив, имам удоволствието да ви поканя на 16-ти национален музикално-фолклорен конкурс Орфееви таланти, който ще се проведе на 25, 26 и 27 март 2016 година в град Калофер. Регламентът и съпътстващите го материали може да намерите на официалната уеб страница на Български национален младежки фолклорен съюз. Държа да отбележа, че в регламента са нанесени малки промени, които съм убеден, че ще ви изненадат приятно. От името на Български национален младежки фолклорен съюз и подкрепящите го институции, във връзка с празника на народните будители 1 ноември, ви пожелавам здраве и успешен творчески сезон. Вярвам във вас и съм сигурен, че докато в България има такива талантливи радетели на фолклора ни, тя ще пребъде във вековете.